прямого в светлую. Не могу фокусировать, не могу. Дай только на фокусировать. Это не той буквы. Я дал бы. Еди танцы. И безусловно. Ну, викам ты тука в нас. Эй, как куда гляжь, тука сей носишь, что? Мне что ли я настроил? Доброе утро, скажи. Там иди утро спрямь. Здравствуйте. Ты поблести бял. Куда ты там? Я сам включу, ты. Где ты бежишь? За ты, Е сега пак връщам тъй, като си беше. Сега го оставам тъй. Штракнато, той долното копче, виж, после го върне. Къде си умряла, служила той паметник. А ти, а? Чти ти? Хоть меня. Значи се разбираме, нали да се запише, но нека сетки имаш да не снимаш. За третото. За другото. За третото. Не, сериозно. Излез от вън. Да не се отметнеш. Излез от вън. Аз ли да? Калин. Калин е излез от вън. Да, от курс. Софра. Ти. Айде, от пожар. Това момиче, това момиче, търмо. Кое бе? Няма мама.